Имаш два избора в живота. Да си вземеш куче или да не си вземеш куче. Ако не си вземеш куче, подът ти ще остане чист, обувките ще се стоят там, където си ги оставил, а сърцето ти ще бие спокойно в гърдите, без никога да се тревожи за някой друг. Животът ти ще остане точно такъв, какъвто си го подредил. Сигурен, предвидим, твой. Но ако си вземеш куче, вземаш решение, което променя всичко. Казваш да на кълта по пода, на козината по всяка повърхност у дома и на едно същество, което ще пренареди всичките ти приоритети, без да те пита за разрешение. Нещо повече, вземаш едно от най-смелите решения, които човек може да вземе, защото още от самото начало знаеш как ще завърши всичко. Знаеш, че това куче няма да живее толкова дълго, колкото теб. Знаеш, че един ден ще трябва да се сбогуваш с някого, който те е обичал по-пълноценно, отколкото повечето хора някога ще могат. И въпреки това казваш да. Това не е наивност. Това е смелост. Истинският въпрос, пред който това те изправя, е най-важният въпрос, с който всеки от нас се сблъсква. По-добре ли е да останеш на сигурно и тихо място, или да допуснеш в живота си любов, за която знаеш, че може да те нарани, и да избереш един разхвърлян живот, изпълнен с толкова голяма любов, че един ден тя напълно ще разбие сърцето ти. Всеки човек, който някога е имал куче, вече знае отговора. Напиши името на своето куче в коментарите и ни последвай, защото споделяме такива неща, които напомнят защо да имаш куче е едно от най-добрите решения, които някога ще вземеш.